Здравейте, приятели, и добре дошли в Ножици. Аз съм Анелия, вие гледате частта от блога, която разказва за бизнес, в частност онлайн бизнес. Разказвам историите за това как ние започнахме, защото смятам, че тези истории са важни и могат да послужат за вдъхновение на много хора, които по някакъв начин се страхуват да започнат, защото в началото всичко ти изглежда голямо, страшно, недостижимо. Но е възможно, напълно възможно е всеки да го направи. И целта на тези видеа е аз да ви изпратя вяра и стимул да започнете да следвате мечтите си и да ги направите реалност, независимо дали става въпрос за бизнес или за нещо друго. В първа част на това видео, понеже стана много дълго и нямаше кой да прекара половин час пред него, реших да го разделя на две части. Та в първа част, ако не сте го гледали, ще разберете как напуснах работа и защо, какво ме накара да направя тази стъпка и всъщност как започнахме с бизнеса, като в началото никак не беше бизнес, просто си регистрирахме фирмата и имахме един клиент. Но от първа част ще разберете какво се случи с нормалната ми работа, а в тази част ще разберете какво се случи с нашия бизнес, кога започнахме да имаме клиенти и изобщо кога започнаха да се случват нещата, така че и ние самите да повярваме в себе си и в това, което правим. Ако имате въпроси, напишете ми ги в коментар и изобщо напишете ми всичко, което си мислите в коментар. Аз ще се радвам да прочета какво мислите и разбира се, ако мога да отговоря на въпросите ви. През времето, докато ние чакахме сайта да се индексира и се опитвахме да си намерим нови клиенти, ходихме на всякакви нетворкинг събития, което между другото е един от начините да се запознаваш с много нови хора и да намираш клиенти. Участвахме в групи в социални мрежи, изобщо правихме cold calls. Правихме абсолютно всичко, което бихме могли да направим на ония етап. Като хора, които нямат никакъв бюджет за реклама, което е интересно, защото ние продавахме реклама. Но именно това беше и едно от нещата, които отчитам с времето като грешки. Грешки може би на младостта и на неопитността ни, че когато тръгваш да правиш бизнес, трябва да имаш предвиден бюджет. Трябва да имаш някакъв бюджет, който да ти плати ливинга. Освен това, ти трябва бюджет и за реклама. В общи линии, Няма почти идеален случай, в който нещата се случват така. Аз казвам почти, защото е възможно някога някъде да се е случвало, но аз не съм чувала за такова нещо. Когато тръгнеш да правиш каквото и да било, се иска посвещение, искат се и пари. Няма как да ви кажа, че става с нулев бюджет. На времето бях ходила на една конференция маркетинг с нулев бюджет и ми няма такова нещо. Особено сега, в съвременната ситуация с социалните мрежи, преди няколко дни пуснаха нов апдейт във Facebook, че ще ограничат органик рич на бизнес страниците още повече, което означава, че за да достигнеш до някой, ти трябва да си платиш за реклама. Абсолютно неизбежно. Но това е офтопик, няма да говоря на тази тема в момента. Докато чакахме, трябваше да правим нещо, защото определено натиска от роднините беше много голям. Те казваха, това дето го правите не върви, минаха се 6-7 месеца вече. Трябва да се върнете на работа, трябва нещо да правите, губите си времето, измъчвате се, което абсолютен факт е, но решението да се измъчваме си беше само наше. И съответно това, което бяхме решили да правим, за нас нямаше връщане назад. За мен и Деси имаше само един път и той беше напред и ние бяхме изгорили мостовете назад. Нямаше опция за връщане. Идеята ни беше такава, че пътя е само напред и толкова. И трябваше да направим нещо, защото с мечти само не се живее, трябва да се изкарват пари от някъде. Затова Велизар ни убеди след много месеци, в които ни подканваше, да отворим един eBay профил и да започнем да правим дропшипинг бизнес, което, ако сте гледали едно от по-старите ми видеа, където го обяснявам по-подробно, е на практика да продаваш нещо, което не притежаваш и да печелиш от маржа. Много добър модел за хора, които нямат пари. Вече 2 години по-късно не знам точно как работи, предполагам, че е станало по-сложно. Но за онзи етап ние стартирахме акаунта, след 2 седмици дойде първата продажба.
хванахме коледен шопинг, имахме топ-селинг продукт, който сам си стана такъв. И eBay акаунта започна да изкарва пари, разбира се, с пак цената на много усилия, много работа, много четене. И през това време аз пак, докато Деси движеше eBay акаунта от работа, защото тя имаше доста свободно време там всъщност, и получаваше пари за тези 8 часа, в които беше на работа, с които да се издържаме, аз пак работех по агенцията, междувременно се обаждах в eBay, за да ни повишат лимитите и разни такива неща. Тогава всъщност ме блъсна кола на една пешеходна пътека и си дадох сметка, че в живота има и по-ценни неща от парите, както ние се бяхме вглъбили тогава в това да изкараме тея пари да заработи този бизнес. В живота има много по-смислени неща. И колкото и да ти се иска бизнесът да работи по-бързо, да печелиш повече, не трябва да пропускаш хората, приятелите, семейството, любовта, отношенията. Не трябва да ги пропускаш тези неща, защото в един момент си оставаш сам с парите си или нещо такова се случва, за да те приземи. И eBay акаунта заработи, започна да печели и през февруари на следващата година, вече една година след като бяхме регистрирали фирмата, се обади непознат номер, беше клиент. Беше ни намерил в сайта, който вече се беше индексирал. Аз след време, след няколко дни отидох на среща с този клиент, като нямах никакви очаквания. Аз казах, айде отивам, ние почти бяхме решили да се откажем от агенцията на онзи етап, защото и ние се отчаяхме в един момент, а eBay вървеше много по-добре. И си казахме, просто пренасочваме усилия и фокус и пари на там. Другото ще го оставим, колкото да ни се иска. И в този момент дойде този клиент, с който работим и до ден днешен. Започнахме работа с нея. След това започнаха лавинообразно да идват нови и нови клиенти. Откъде ни намираха, Бога ми, не знам. Говориха си хората помежду си вече за нас. Сайта ни представяше. Може би през блога вече започнаха да идват. Не знам точно как се случи, но дойдоха клиенти. Ние започнахме да имаме много работа. И движехме паралелно и eBay, и агенцията. И в един момент трябваше да откажем едно от двете и бяхме пак на кръстопът. И двете изкарваха долу-горе еднакво количество пари и то беше момента, в който трябваше да изберем какво искаме да правим, защото разфокусирането просто не работи, губиш и двете неща. Ние решихме да сложим 100% фокус в едното и това, което си избрахме, беше агенцията. И аз никога няма да съжалявам за този избор. Не съжалявам и съм щастлива от него. И след този момент вече всяко действие в работата ни в агенцията беше насочено към това да постигнем максимално високи резултати за клиентите си. Хората бяха щастливи и започнаха да ни препоръчват, защото бизнесите им ставаха по-печеливши, започваха да продават повече, ставаха по-популярни благодарение на рекламите, които им правихме. И те започнаха да ни препоръчват, тогава започнаха да идват клиенти при нас от препоръка. Тогава започнаха да идват клиенти при нас от препоръка и всъщност на нас така и не се наложи да си пуснем реклама, защото и сега наложени се през миналата една година да се разширим. Вече имаме хора, които работят с нас, не сме само аз и Деси. Предстои ни да си вземем офис, даже допреди малко бяхме в IKEA, за да огледаме бюра и столове. Изобщо стигнахме на етап, за който си мечтаехме, но през времето някак ценностите ни много се промениха. Разбрахме какво е истински важно, защото в началото бяха само пари. През времето живота те учи на това, кое наистина си струва в това цялото ти пътуване. Ние самите много израснахме, много се променихме. Сега сме стигнали на етап, в който изобщо не правим много пари, но имаме всичко необходимо, защото докато този бизнес потръгна, ние с нея се бяхме лишили от пазаруване на дрехи, на обувки, на чанти, от маникюр. Ходихме единствено на фризьор всеки месец. Това е нещо, което не кътнахме.
Лишихме се от ресторанти, от кафета, от дискотеки. Лишихме се от личен живот, лишихме се от гаджета, защото нямаше време за такива неща. Изобщо лишихме се от всичко, което живее и преживява един нормален 20, между 23 и 26 годишен човек. В името на това да си постигнем целта, да изградим нещо, защото моята идея, още когато бях доста по-малка, беше, че аз до 30 години имам време, което мога да рискувам. Имам възможност да направя собствените си грешки, без те да повлияят на някой друг и всяка грешка, която направя, ще се отрази само единствено на мен. И мога да рискувам до преди да имам семейство, за което да се грижа, до преди да имам деца. Тоест, рискувайки, аз рискувах само собствения си комфорт и така или иначе въпросът не беше на живот и смърт. Но си казах, през тези години можеш да страдаш, можеш въобще да правиш всякакви скокове, без те да окажат огромен ефект върху други хора, или само остани жива и здрава, всичко друго е наред. Когато рискуваш само собствените си неща, собствения си комфорт, някакси е по-лесно, или поне в моята глава така се случваха нещата. Но сега съм на 27 години. Като се обърна назад, има нещо, което успях да направя. Не сама, в никакъв случай сама. Според мен сам човек е много, много трудно да направи нещо. Аз съм безкрайно благодарна на всички хора, които по една или друга форма са ме подкрепили, защото ти имаш много, много падения през този път. Просто ако се събудиш с усмивка и с вяра, 20 минути по-късно нещо се случва, някой нещо ти казва и ти се чувстваш. И ти се чувстваш на дъното някакси. Все едно няма никакъв смисъл, все едно се бориш с вятърни мелници. Въпросът е, когато дойде този момент, да се уповаваш на твоята собствена вяра в себе си, в идеите си и ако щеш в това, че дори Вселената по някакъв начин те подкрепя. И да гледаш напред. За мен, за Деси, пътя е само напред и ние това се опитваме да предаваме и на другите хора. За щастие стигнахме до момента, в който можем да си позволим да си платим ливинга. Имаме хора, които работят с нас вече в агенцията. И аз имам възможността да заставам по-често пред тази камера, да разказвам тези истории, защото знам, че ако виждаш, че аз съм го направила и аз не съм по никакъв начин по-различна от теб, нито съм по-умна от теб, нито имам някакъв бекграунд, който да ми е помогнал да направя нещо повече. Когато чуеш, че аз съм го направила, ти също ще имаш повече вяра в това, че ти можеш да го направиш. И за съжаление, телевизията ни, която ни е най-масовата медия, не разказва такива истории. Аз познавам доста хора, които са тръгнали от нула и са направили бизнесчета. Кой по-големи и кой по-малки бизнеси. Хората си изкарват парите, които са повече от заплата в общия случай, нормална. Сбъднали си мечтите и най-важното за мен е, че аз си лягам удовлетворена всяка вечер, защото моята работа е свързана с други бизнеси. И благодарение на нещата, които аз правя на дневна база, тези бизнеси също се разрастват и се развиват и собствениците им са щастливи и удовлетворени. И в общи линии винаги една такава синергия между нас и другите бизнеси и други партньорски, такива малки бизнесчета. Нямаш идея с колко много хора съм се запознала, които правят супер интересни неща. Просто уникални. Аз както се срещна с тези хора и някакси се изпълвам с ентусиазъм и енергия от всичко това, което се случва и което се генерира. И да, това се случва в България. Не е нужно да бягаш някъде по света, за да търсиш по-хубаво бъдеще за себе си и за децата си. Моята вяра е в това, че аз ще остана да работя тук, ти ще останеш да работиш тук. Още хиляди хора ще останат да работят тук, да правят своите бизнеси, да следват своите идеи или да бъдат част от други бизнеси. Няма значение какво избираш. Важно е да го правиш със сърце и да вярваш, че всяка твоя стъпка да вярваш и да знаеш допринася за това, което е около теб, за обществото, за средата, в която живеем. Всичко е много важно. И аз силно вярвам в това, че можем да променим средата си, можем да променим вярванията на хората.
българите имаме нужда просто от вяра и от надежда, защото нямам представа по каква причина ни заливат непрестанно с лоши новини и лоши примери. Аз нямам телевизор от години и не ми липсва. Аз искам да се зареждам с положителните истории, да се запознавам и да комуникирам с положителни хора, които сбъдват нещата около себе си, които искат. И така всички заедно да вървим напред. Затова ако нещо не ти харесва, просто го промени. Това е посланието, може би, на това видео. И вярвай в себе си. Аз съм сигурна, че ти имаш мечта, че имаш цел, че има нещо в живота ти, което обичаш и в което вярваш много повече от всичко останало. Следвай го. Просто го следвай. Няма да е лесно. Не ти казвам, че ще е лесно. И на мене не ми е лесно. Аз утре е понеделник. Не знам какво ще ми донесе този понеделник. Всеки ден те изправя пред предизвикателства и не трябва да чакаш те да свършат, защото те не свършват. Просто това е пътя, това са стъпалата или крачките и ти ги правиш една след друга, една след друга и вървиш напред. Но вярвай, това е моето послание. Ако не знам кога ще гледаш това видео, в блога има една публикация за поставяне на цели, моят начин, който си изобретих с времето, след като пробвах Grand Cardon, Smart и всякакви такива неща и нищо не проработи за мен. Си намерих моя си начин да си поставям реалистично предизвикателни цели, които мога да осъществя и които не ме пресират, а ме зареждат с енергия. И в блога съм описала подробно как се случва това нещо при мен. Ако ти е интересно и ще ти бъде полезно, отиди и го виж. Там е. В секцията бизнес някъде се намира. И си постави целите, направи си плана и действай по задачите си, защото ти си уникален, имаш какво да дадеш на този свят, тази държава, тази общност около теб. И ние всички имаме нужда от това, което ти правиш. Затова не се отказвай. Не си отказвай мечтите, защото е по-сигурно да бъдеш на работа или защото те е страх. Страховете са фикция. Те са само в главите ни. И колкото повече те е страх, толкова повече стоиш на едно място. А аз смятам, че като стоя на едно място в живота си, съм като в блато. И това положение не ми харесва. Затова искам постоянно да се движа на някъде. И движението за мен е само напред. Затова всеки ден аз ставам и предприемам действия, които ще ме отведат напред. Плановете ми са за 6 месеца до една година максимум, са ми целите. И след като имам едногодишни цели, ги раздробявам на по-малки и знам какво трябва да постигна през съответния месец или съответната седмица, за да ме предвижи напред. И толкова. Не е нужно да си представяш големи мащабни неща. Просто намери някой, ако решиш да започнеш бизнес, разбира се, намери 1-2 клиенти, продавай им това, което можеш най-добре или продукта си. Прекарайте няколко месеца по този начин, усъвършенствай се и едва след това предприемай големите стъпки за промяна. Това е от мен всичко за това видео. В следващото видео от тази серия, което се надявам да заснема скоро, ще ти разкажа за нещото, което бих искала да знам и бих променила, ако можех да се върна назад. Затова, понеже аз не мога да се върна назад, ще го споделя с теб. И така, ако видеята ми ти харесват и са ти полезни, кликни subscribe някъде наоколо, кликни на лайк или на дислайк, за да ми кажеш, че не ти харесва. Напиши ми коментар какво още би искала да разкажа, да споделя. Защото понякога това, което аз мисля, че трябва да споделя, не е това, което наистина ще ти помогне. Затова очаквам твоите коментари и също можеш да ме намериш в Instagram, където постоянно качвам нови и нови неща, защото видеята се снимат малко по-тромаво и бавно, както и блогпостовете се пишат тромаво. Но Instagram е страхотното място за комуникация, така че намери ме там някъде и с този канал също има линкове за Instagram. Това е всичко от мен за сега. Чао и до скоро. И не забравяй да вярваш и да следваш мечтите си.